Здравейте! Днешното видео реших да бъде предизвикателство, като ще рисувам женски портрет, но само с тънкописец и маркер. Ако ви е интересно какво ще направя и какво ще се случи с рисунката, останете до края на видеото. А ако съдържанието, което качвам, ви е интересно, ще се радвам да се абонирате за канала, като натиснете камбанката, за да получавате всички известия, когато кача ново видео. Ще се радвам също да напишете и коментар отдолу под видеото за подкрепа и да харесате видеото. С малки точки и чертички визирам и се ориентирам къде започва и свършва косата, къде точно да се намират очите и така нататък. А тук, понеже ми се стори прекалено скучновато да е просто някакъв портрет, реших да я изобразя като отражение в огледало. А ето я вече и готовата рисунка.